pobyti niejako koronenie dnes pri bombenie eksplozji, dve bombenie eksplozji v chemijskie pristanište Mbratko Mombasa, sočki Reuters, като se pozova na očevici i mestni mediji. Jedna od napadenja postanula na oživena autobusna spirka, kada je to eksplozija na bomba postavljena pri mikrobus, ubila trima duši. Втори взрив бил чут в хотел Рид, но не се съобщава за жертви. Така завършват новините в 23 часа. Прогнозата за времето на Мартин Славчев. Още преди полунощ преваляванията ще останат в западната половина от страната, ще има и гръмотевици. До сутринта и по-ефектните райони ще преваляват. Минималните температури ще са между 8 и 13 градуса. Ще преди на областни, на много места ще има предпокрайни преваляване на места и градуси и гръмотевици дейност. Вятърът на сутринта райони ще е преваляване на предвижисток. Максималните температури ще са без съществено промяна между 17 и 22 градуса.